между двете държави. Желаем успех, както и на българските футболисти в следващите изпитания. Шотландия. Четин беше този, който изпълни хубаво. Изпълнението на Четин и изстрела на Чолак. Чолак е едно име, което го чета на Чолак да намери топката. Но както виждаме... Пионтек каза, че за него това е важен матч предвид оставащите квалификации с Англия и с Евро. Каза, че неговият отбор няма никакви шансове. Думите му за българския футбол, че познава го много добре, много добри впечатления. Това е футбол с две лица, каза Пионтек. Момент, че няма засада и че се атакува, нямаше засада в този момент и добра проява от Димо. На гол линията, то не се вижда добре на мониторите ви. Летяха изведнъж 6 турски футболисти. И сега правят опит да сторят същото. Още веднъж да... няма да треперим, защото знаем къде ще ритне сега. 20... Засада. Както чухте и първите 45 минути и да не видим чак толкова много смени, тъй като великолепна проява на Демирбаш, вратаря на Галатасарай, 28-годишния Ангелов с топката, Лечков. Ангелов. Няма ли някой марка там? Не, няма. Гено Добревски, Митев. И шанс за Демирташ. Диан Ангелов нанесе удара и тича. Ще носи синия екип на Левски. Ами сега Тогай Керимоглу. И не дава вид, че има намерение дълго да се бави. България, Турция на градския стадион на продукция Валентин Велков, режисьор Тодор Попов. Пред микрофона бяха Николай Колев, Стефан Янев и Николай Галов.